Здравей, Биби! Радвам се, че има възможността да се докосна до теб като колега, а също така, че има възможност и да съм твой приятел. Вярвам, че на новото място ще оценят присъствието ти. Ти си една вдъхновяваща личност. Благодаря ти за това, че и ме подкрепяше през цялото време. Обещавам, че и аз ще те подкрепям. Сбъдвай мечтите си. Внимание! Търси си другарче за обедните почивки. Кандидатът трябва да е много щур, да е способен да измине километри за минимално кратък срок и да се храни за не повече от 5-6 минути. Шегувам се, Било. Ясно е, че няма как да намеря някой, който да те замени. Ако съществува човек, който да е олицетворение на доброта, отговорност, себераздаване и ведрост, то това си ти. Сигурна съм, че ще откриеш това, което търсиш, ще се раздадеш на макс и най-вече ще бъдеш полезна. Ти си креативна, имаш нестандартен подход и грабваш сърцата на хората. Точно както грабна и моето с появата си във Вива. Обичам те, приятелко! Здравей, Биляна, и довиждане. Беше ми приятно и винаги ще е така. Десетки години ходим заедно по едни и същи пътища и нямам нищо против временно да се разделим. Пожелавам ти пълно сърце, професионални успехи за сбъдване и често си спомняй за нас. Да знаеш, това, че майките си оставят децата при теб временно, не е повод да информираш социални грижи. Моля те, не третирай родители, учители като клиенти в просрочие, но от време на време прилагай наученото и отстоявай себе си. Знам, че има какво да научиш хората, с които ще работиш, и съм сигурна, че едно от нещата ще е доброта, човечност и отговорност. Обичам те и си страшна маймуна. Здравей, Бибка! Учител. Вълнуващ, предизвикващ, достигаш до детските сърца. Родител. Подкрепящ, обгрижващ, заставащ зад гърба. Колега. Живеещ, влизащ в положение, показващ уважение. Обучител. Разбиращ, помагащ, предизвикващ. Организатор. Дисциплиниран, обстоен, информиращ. Събирач. Дисциплиниран, уникален, винаги намиращ подход. Приятел. Обичащ, дишащ, мечтаещ. Защо ти го казваме? Защото всичко това си ти. Не спирай да мечтаеш, да се предизвикваш, защото ти си човек, който един път докоснеш ли се до него, оставаш в сърцето му. Малко се забравих. И да искаме да кажем, че мечтай, сбъдвай смело мечтите си, защото ние, твоите хора, сме до теб. Скъпо Бибче, пожелавам ти много успех. Нека това да е началото на всичко още по-хубаво, което ти предстои. Бъди много усмихната, много щастлива, много здрава и... Прави от малките деца хора с големи сърца.